Добро утро! Ето червите, с които тръгваме за риболов днес. Обектът е река Искър, Червен бряг. Подготвили сме около 5 кг черви и тръгваме. Хайде! Така, ето че сме на река Искър. Излезнаха някои други риби. Мъглата е горе-долу добра. Не се виждат рибите. Сутринта нивото на реката беше тук почти до прага. Даваше по-добър резултат, но много рязко спадна и рибите са изключително трудни. Станаха и мнителни. Какво да се прави? Продължаваме да риболова и ще видим. Ето го и поредния скубар. Искърски. Страхотен. Къде се е зашил? Много хубава риба. Много. Ето един страхотен моронаж. Вижте къде се е зашил. Страхотна риба. Направо риболова не се... Ето, приятели, риболова приключи. Бих казал доста успешен. Сега ще пробваме да извадим живарника с рибата с една ръка. Малко ще е трудно, но ще се помъчим. Страхотни скубари. Вижте ви какво става на въпрос. Сега се оправя и ще пуснем рибата. Ето рибката си отива. Пожило, поздраво. И всички колеги така да правят, да си пускат рибата където е мястото. Чао!